На какво се смееш? На нищо. Нищо. Мисля, че се смееше на нас. Знаеш ли, ти наистина си една малка умна лампа. Благодаря. Ей, Вие наистина харесвате това момче, нали? Да, той беше нашия стопанин. Много хубаво. Той може да си дойде всеки момент. Ще влезе подсвирквайки си през тази врата и всичко ще бъде както преди. Направо страхотно. Възможно е. Поне опитваме да сме оптимистични. Оптимистични. Някой да развърже възелчето в кабела на тоя. Защо просто не млъкнеш? О, много ме оплаши, Кърби. Какво ще направиш? Ще ме всмучиш ли? Какво ви става, момчета? Държите се като току-що сглобени. Няма ли да ви влезе през теникиите, че сме прецакани и изоставени? Но той ни обича. Точно така. И какво от това? Той е дете, има семейство. Като се преместят, мести се и той. Вървят в комплект. Но може би има... Няма да се върне, ясно и просто. Така ли? Ти скоро да не би да си говорил с него. Може всеки момент да дойде. Наистина ли мислиш така? Не говоря на теб. Общият волтаж на всички ви е 5 или дори по-малко. Минаха години и за толкова време металът ръждясва. Прави каквото искаш. Ние няма да спрем да се надяваме. Много вълнуващо, Тостере. Ще ме накараш да пусна топъл въздух. Мисля, че ревнуваш. Естествено, ревнувам от банда слабоумници. Какво? Защото стопанинът никога не е играл с теб. Защото работиш сам. Пак сме в застоя, а? Мислите си, че не знам какво става тук. Зная какво става в тази къща. Това е заговор. И всеки от вас, маловатници такива, участва в него. Мислите, че сте по-добри от мен, само защото можете да се движите. Аз не съм инвалид. Така съм направен да стоя в стената. Харесва ми в тази тъпа стена. Какво да правя, че хлапето беше твърде ниско, за да стига до бутоните ми? Не искахме да кажем това, наистина. Това ми е работата. Не дей! Чакай, чакай! Някой да му дръпне контакта на тоя! Горкият климатик. Не знаех, че ще го приеме толкова тежко. Винаги си е бил гадняк.